And his name is John C. И какво става, хора? Здравейте, добре дошли в моето ново видео. Аз съм Санс, а вие не сте. И тук сте с моя YouTube канал. Днес имаме много добър гост. Чакайте да го намеря. Това е моят най-добър приятел. Това е ненормалник. Много мой добър приятел и ние с него сме си като другарчета. Друго нещо, хора. Сега ще правим Q&A и ще ви хейтиме, затова съм се издокарал, гледайте. В принцип знаете, че не снимам с очила, ма днес изключение, тъй като съм с най-яките очила. Гледайте, гледайте. Jurassic Park, хора. Jurassic Park, значи. Вие нямате такива очила. И днес ще ви хейтиме. Ще ви хейтиме умрелите коментари. Да, помня половината коментари, които бяха само с Димо Пъпеша снимаш. С Димо Пъпеша. Би това Димо Пъпеша какво го направи? Той иска. Нищо. Преди това, хора, лайк и subscribe, абонирайте се за канала с Чамбанка и... Хаби! Обичам те, ама Димо не, защото е грозен! Да те удари. И да, хора, както искам да ви кажа за коментара, слушайте ме. Да, Димо е грозен, Димо мирише и е лайно. Да, грозен. Какво? Нещо ми се причу, гайс. Димо, къде си? Къде си, Димо? Лаз! Къде си? Къде? Къде? Чак, мечето ли си? Не. Нямате там. Но си не може да се побереш там. Аз съм... Ми то е малко! То кучето не може да се побере там. Аз съм при кучето. Какво желаеш? Да, какво искаш да кажеш за този приятел? Това не е истина. Само хубава музика правиш. Това е едно много хубаво нещо. А то е с някои точила на динозавър парк. И второ, не благодаря. Айде ти продължай там. И абонатите са ми купени. Абонатите са му купени, продължаваме напред. Айде да направим видео. Смееща се личите, смееща се личите. Оплашено, очудено, притеснено, оплашено. Мале. Еми, как да ти кажа? Чакам те вече от 5 месеца да качваме видео. Чакам те, къде е видеото? Чакам си видеото. И друго нещо. Първо, защо имената на видеята ти са още така? Аз си мислих, че вече се научи. Минаха 5 месеца, откакто качваш. Бяхме говорили с тебе и ти каза, аз не знам как. Да ми беше казал да ти пратя видео. Иначе да, жив и здрав, много късмет и щастие и много хубави очикла, нали? Продавам ти ги 100 лея. Продължаваме напред, гайс. Алехандро, снимай с мен на Fortnite. Отговорът ми е не. Нямам Fortnite. Няма да си тегля повече Fortnite. Уби ме мимето бомбончето 89. И ми гридна. С гриди тегна, аз повече няма да игра тая игра. Майната й. И ако се опитваш да ме накараш, ще направя експоз видео на YouTube канала ти. Също, той ми дължи още 5 лея. Аз му платих за едната златна топ, където не спечели нищо и пак я победи. Аз помогнах на журито. Казах, че ще направя колаборация с тях в Twitch. Да, така, аз съм много известен, гледайте. Очикла. И да знаете, аз повече няма казвам гайс, тъй като майната извън майтапа. Кой ще път каже гайс, имам чувство, че ще загуба не мозъчни клетки, а лайна. Така че няма повече към тази лоша думичка. Само с Димо Пъпеша снимаш. Значи слушай ме сега внимателно. Имаш проблем, че снимам с Димо Пъпеша. Искаш да го извикам? Добре, значи слушай. Първо, името ти е GG47. Само 47 добри игри ли си имал, бе? Аз те вярвам, мисля, че си имал толкова. Дай му виж близо. Значи ако искаш мога ти го да рисувам, ама нямам лист за себе си. И второ, не стига, че снимахме с тебе, ядохме KFC заедно и даже гледахме... Кой беше он? Among Us Potion от 2020 година. Много интересен ютубър. Where is the Among Us Potion?
Чу ми се нещо, ама мисля, че поудявам. Не поудяваш. Какво? Този път съм през прозореца. Така, ти проблем с мен ли имаш, а? Ти нямаш идеи за видеа, аз имам 200 видеа, ти имаш 1, 2, 3, 4, а откъде да сам имаш 50 видеа, айде. Чао, кибрития. И чао от мене към следващия коментар. От Дима, чао! Не от кибрития. Микрофонът е вкусен. Винаги Димо е във вината. Колко ти е голям санс. What the? Първо, имаш проблем, че Димо Пупеков участва ли? Значи, слушай, пак ще ти го кажа както на другия. Няма кой друг човек. Всички други хора, които познавам, не са ютубъри. Както видяхте, вече сме правили колаборации с тях. И пак имате проблем. Снимам с други хора и пак само Димо Пъпеша ви е в главата. Когато не снимам с него, защо не снимаш с него? Как не те е срам? Ако аз снимам с него. Снимай с мен на Майкър, снимай с мен на League of Legends, снимай с мен на И само нещо искам да кажа. Димо е ненормален и трябва да го знаете. Чао! Искаме фейс ревю! Искаме фейс ревю! Искате фейс ревю? Добре, ето. 3, 2, 1. Мале, какво модерно фейс ревю, чат. Нали? Много модерно фейс ревю. Вече мисля, че те очила няма ми трябва, така че така ще си ги оставя. Нека продължаваме към следващия коментар. 8-та минута. Какво толкова е станало в 8-та минута? Нека да видиме. Флашбек. Какво става? Доведох ти травма до живот, май. End of flashback. Добре, разбирам. Знам, че... Смешно ви е, когато качвам с Димо Пупеков. Праща ми смешните си личица. И пак ми мрънката, когато снимам с него. Какво да направя? Знам какво. Вече снимам с мимето Бомбончето. Тя ми е вече новата приятелка. И здравейте хора, аз съм Санс, както виждате, тук съм се върнал и днеска сме с нашата нова приятелка за YouTube. Мимето Бомбончето. Кажи здрасти, Бомбонче. Здрасти, аз съм мимето Бомбончето. Имам един въпрос, кой е най-добрият ютубър? Анди Студио. Какво? Така ли? Аз не съм най-добрият ютубър, така ли бе? Аз се повече няма снимам с тея, майната ти миме. Не, аз съм мимето Бомбончето. Не бе, ева, искаш да дойде се бие бе. На Fortnite. Още помня като ме уби. Ти си много слаб. Майната ти. Няма снимаме с нея. Добре, нека продължаваме напред. М. А. К. А. К. А. Димо Пупеков. Сега ще ти говоря сериозно, затова съм така. Ако още път ми кажеш такъв коментар, заложи са вратите и прозорците, така че без страх от тебе. Ти обещавам, че ще вляза у вас, докато спиш, и ще станат хубави работи. Такива, дето Дрейк си мечтае. Не можеш. Ти. Рък се. Какво? Как влезе? Имам телепорт. Как се телепортира, Димо? Написах в командите / ТП SansBG. Там е гайс, ама не мога ви го покажа, много е дебел и ще ми гръмне коментарите. Живи и здрави за Пешо Печката, макар че да не е жив и здрав Пешо. Пешо Печката, много по-здрави да имаш от мен. Добре, гайс, към следващия коментар. Къде? Хора, имаме лор. Нашето първо видео казах няколко пъти бомбон и също оня дето продава. Димо Пупеков, моля ти се повече не пиши такива работи, моля ти се. Мислиш колко труд
трябваше да те викам да четеш този коментар. Трябваше да те викна тебе, аз не можах да го прочета. Ти си го написал неграмотно, на шлокавица и на китайски, объркал си буквите, продавате ни и кво ли не. Значи, Димо, следващия път, който пишеш някакъв дълъг коментар, който очакваш аз и другите хора го прочитат, напиши го малко по-грамотно. Първо, бързах да го напиша, защото нямах никакво време и защото не ми се занимаваше, просто го измислих. Нали ти казах да се малеш, бе? Какво правиш у нас още? Скрих се в текъв шкаф. Да. Даже проклинай Очите ми! Очите ми! Да те я... Колап! Не. Може ли да изляза от мазето вече, че има един много голям розов паяк, който ме кара да играя някакви игри, но преди малко изчезна? Това ти ли беше? Играй си с него, много искаш. Но си скучен! А пък типа си лайно! Защо ме накара да го чета? Вече не искам да се познавам. Махни се от комент секшена ми веднага. Моля те. Моля ти се повече не ми пиши такива коментари. Знаеш колко се измъчих да ги чета. Моля ти се повече не. Моля те. В името на Jurassic Park. Поне като пишеш коментар напиши ха, ти си тъп. А не като Терминатора. Моля ти се не. Към следващия. Готино видео. Искам нещо да кажа. Сега, без да го гледате. Искам нещо да ви кажа. Наистина, има хора, които ме подкрепят. Аз не мога го повярвам. Това видео цялото, сега са в позитивните коментари, идват по-така хубавите, така че да ви кажа, всичко в това видео с цел шега, така че не се обиждайте. Всеки продължайте ме гледате, ще идват много интересен контент, малко по-често ще качвам. Няма да стане като преди 9 месеца. Здравейте, аз ще качвам 2 видеа минимум за седмица. Не качвах 2 видеа минимум за седмица. Качвах 2 видеа за 9 месеца. Браво! Аз Тодор Разов го бих във всякакви критерии. Тодор Разов и Цуро качват по-често от мене. Цуро качи 3 видеа тази година. Аз качих. Така че трябва да почна малко по-често да качвам, ако искам малко да се популяризирам. И помнете, хейта е добро нещо, когато не е като това много си скучен, а когато е креативна критика. Продължайте напред с клипа и гледайте Цуро и Кралски. И Роската, той ми потърси YouTube канала. Между другото, интересен факт. Да знаете, така ще сме учил на тези интересни факти. Нека да продължаваме. Още те гледам! Сърчице, сърчице, любов. Защо и ни същи хора ми пишат коментарите? Иначе благодаря. Явно имам фенове. Да не повярвам! Thank you. И сега специално за тебе ще ти направя скалата. Не мога. Love Бойко Борисов, Love Бойко. И аз така мисля, Бойко е много чаровен. Особено, един приятел ми каза, бях в банки, разхождах се като нормален човек и го е видял ония да си мези домат с хляб и топено сирене. Бойко, на мен няма да ми дадеш, а ти самия ще си мезиш. Още чака магистрала Хемус. До утре да е готова. Иначе Румен Радев ще те изгони от тази държава. Продължаваме напред. Знам как изглеждаш. Мимавай. Знам къде живееш. Само нещо искам да ти кажа, човек. Браво, че знаеш къде живея. Забравяй нещо. Имам огън, имам дезодорант, имам метална обувалка, имам бухалка, имам Glock 19 плюшена играчка, имам и нърв. Така че се пази. Кучето ми хапе. Мини Йоркшир. Пуп. Димо, отчаиваш ме. Моля ти се повече не пиши такива коментари. Следващия Q&A ще съм по-известен, ще имам повече коментари. И това ли ще ми е най-известния коментар? Пуп! Отчаивам се. Не мога повече. Димо, майната ти. Мяу, мяу! И аз така.
Съжалявам, ама вместо мяу-мяу, искам да ти кажа нещо друго. Балбук! И сега, отиваме на едни от най-важните коментари. Това са топ 3 коментара. Това са най-добрите ми коментари. Почваме с номер 1. I approve you to my army! Благодаря ти, човек, ама аз май ще откажа. Ще влезем там, ще ме гръмнат на втория ден, ще запричам на някоя фасул. Така че мисля, че ще откажа предложението. По-добре за България да се бие, отколкото за Германия. Ще вземе пак да Сталин да си викне там през зимата войниците. Ще вземе, ще ни изгърби, ще се живи от мъртвите и Ленин. И ще ставаме руско робство. Не, благодаря. Продължаваме на повръщано. Тъждо лечице, повръщано. Слушай ме сега. Ако пак ми пратиш повръщано, ти обеща. От 2 акаунта различи си би писал лоши дубички. Слушай ме. Няма повече да ти чета коментарите, ако продължаваш с това. Такава заплаха ти казвам, знам, ти си опашен за живота ти. Ако ме питаш на къде гледам към Димо Пупеков, който в момента прави лицеви. Но не мога ги да прави. И му се подигравам. Нека продължаваме към коментар номер 1. Играй на Dresden Press. По принцип мислех да откажа предложението, но съм хитър Петър. Така че на 25 лайка минимум, на 100 лайка максимум, ще помислиме там нещо по средата, ще има. Да, знам, че има малко лайко, аз няма изкарам пари от това, да си го правя за забавление, ама друг въпрос. Значи слушайте ме, аз за това качвам и рядко. При 100 лайка, горе-долу, 77 също става. Наистина ще снимам на Dresden Press с Димо Пупеков, с Калян Гранчаров и с Мини Мъх. Така че ми помнете думата. И да, между другото това от видеото. Много ви благодаря, че го изгледахте. Всичко, както казах, е шега. И нека да ви кажа, те очила, ако вие ги нямате у вас, наистина не сте сигми. Край на видеото, сега и Добре. Лайфа на Sans BG не